Няма да повярвате, но имам ученичка за маникюр. Малко от вас знаят, но базовия курс по маникюр не е достатъчен, за да започнеш да работиш по професията. Гери е завършила курса за маникюр преди няколко години, но поради липсата на практика има своите страхове. Част от тях бяха правилно формане на ногтите и почистване на кожна гънка. Научих я как да използва правилния ъгъл и натиск при пилене, за да получи гладка и симетрична форма. Почистването на кожичките беше най-трудното за колежката. Показах и как правилно да държи инструментите, за да работи под точен ъгъл, за да не нарани кожната гънка. Отработихме и правилната техника за нанасяне на гел-лак и база. След завършване на курса, Гери показа значителен напредък в основните умения, необходими за успешен маникюр. Тя вече се чувства по-уверена, което е от ключово значение за предоставянето на качествени услуги на клиентите. Аз съм Теди, маникюрист в град Нови Искър и ако искаш качествен маникюр, може да си запазиш час на лично съобщение.